Слушай, за много хора да стана човек не успях. Какъв ли не бях, за това не мечтах. Виновен съм же на това, което посях. Не прескачах закона, но по лош път вървях. От малък не спрях, почти за миг изтървах доста неща, вземайки на базик. Докато се усетя нож в гърба се забих. Заради такви бакуци се предадох и скрих. Възможно ли е да се прецаквам още? Да, докато е буклук, моят гощ е по-мощен. Да стана е вече късно, май на 30 кусур. Викам, ще има ли край на кое на това шишели? Откъдето се раждат болест, сълзи раздели. В тази война воюват оцелели и се печели, когато сърцата са смели. Ами да, правя го по моя начин и среда. От края на квартала чак до края на града. Акъл не ми трябва нито да крада, а само вдъхновение с него да летя. Ами да, правя го по моя начин и среда. От края на квартала чак до края на града. Акъл не ми трябва нито да крада, а само вдъхновение с него да летя. Трябва да си наясно, бясно минава живота, брат. Не могат да го засекат и камерите на кап. Пропускаме днес, утре да сме щастливи. Тъжим за хора, които забравихме, докато бяха живи. Назад във времето поглеждам и виждам, въртим се в кръг. Приказки разни празни за някой колко е тъп. Обществото като на цирк всеки път очаква фокусник да изкарат помяната от съндък. Цял живот ги тъпчат, но няма се опълчат. Чакат на готово да им връчат нещо по-добро или по-малкото зло. Все едно, села едно, на гърба с мишена или петно. Рекламират хазарт като лекарство за рак, а чолга разправя ми как израснал в музиката на Тупак. Дай пак 45 джагана от Казана с отварата на галите. На здраве за разбралите. Ами да, правя го по моя начин и среда. От края на квартала чак до края на града. Акъл не ми трябва нито да крада, а само вдъхновение с него да летя. Ами да, правя го по моя начин и среда. От края на квартала чак до края на града. Акъл не ми трябва нито да крада, а само вдъхновение с него да летя.